Ритуал по хвърляне на кръста. Вече уловиха кръста. Бог да благослови България. Днеска е богоявление. Вече уловиха кръста. И ритуал свърши. А в град Калофер се играе ледено хоро днеска. Кой ви информира? Милян Петров, Недев. Не е добра видимост, но горе-долу. Бог да благослови България, да живее България, Бог да ни пази от всякакви зли сили. Милян Петров, нали, България. Ето свещеника, който извърши този ритуал. Там са. И хоругвите. Това е.